че в Германия най-големите банки, пенсионни фондове, хедж фондове и така нататък постоянно дават експертното си мнение относно евентуален разпад на еврото. Явно рискът съвсем не е пренебрежим, щом подобни мощни финансови институции си губят безценното време, отговаряйки на този въпрос. Че това е точно така пролича неотдавна през юни 2022 година, когато Европейската централна банка ЕЦБ трябваше на кризисно заседание панически да създава за свръхзадлъжнялата Италия, загубила доверието на облигационните пазари, спасителен механизъм, с който да се затварят опасно разтворените лихвени спредове между 10 годишните италиански и немски държавни ценни книжа. Ала сега ситуацията не е като при гръцката дългова криза. Първо, за разлика от Гърция, Италия е твърде голяма, за да може да бъде спасена. Второ, ЕЦБ се е изпукала всички патрони след повече от десетилетия напечатане на пари под формата на количествени улеснения. И трето, предполагаемата спасителка Германия е в сериозна рецесия. Та с приемането си на еврото изглежда ще си купуваме фабрика на 8 септември 1944 година.